Привет от България, намираме се в района на Лакатник, тук Павел е с нас. Сега ще го водим на една пещера. Короче, я хотел сказать, что сейчас Павел с нами, мы в Болгарии, и сейчас мы идем на одну пещеру. Да, все верно. Хорошо, Let's go. идем. Вие ходете напред и ще чакаме през пещерата. Защото той си снимка пъти. Пак по-бърно ставаме. Давай. Това снимка пъти. Павел, знаеш, у нас много време. Идем? 15 минут да отсюда. Вроде как. Мы ставим здесь обычно, но как ты хочешь, так сделаем. По центру, по-моему, так. Да.